За да стигне една пациентка до операция за оголемяване на бюста с силиконови импланти, първо трябва да премине през няколко етапа подготвителни преди самата операция. Разбира се, на първо място е консултацията с мен, на която аз ще обясня всичко относно самата операция, всичко относно показанията на дадената пациентка и какво е подходящо за нея, ако разбира се желая да се довери на нашата експертиза. И след това имаме ред изследвания, консултации с външни специалисти, които трябва да бъдат извършени преди да стигнем до момента, в който можем да извършим операцията. Тоест, ние искаме да имаме максимална информация относно здравословното състояние на пациента, тъй като това са естетични операции и в клиниката влизат само здрави пациенти и нашата основна цел е да ги изкараме такива.